Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Не е понеделник, както типично сте свикнали да нагледате. Вторник е, но въпреки това знаете, че вчера беше почивен ден. Ние сме на линия с колегата Сашо Превазов и аз Станимир Симеонов. Следващия един час ще бъде с вас екипа на Спортна трибуна. Всеки момент очаквам колегите да обявят въпроса тенис или футбол, с кое повече може да се гордеем в последно време и тези дни, които минаха с невероятните успехи на Цветана Перонкова, както е наричат повече Цвети, фамилиарни с нея, или с успехите или скобени успехите на националния отбор по футбол. Приготвили ли си ни конна езда, ще се включим с Георги Чочев, за да поговорим за успехите на Цветана Перонкова. Ще се включим с колегата Йордан Костадинов, не е колега, но човек, който неговия отбор, капитан на отбора Любекс, които спечелиха турнира в памет на нещастно загиналия фен на Ботев Пловдив в Тоско. Ще се чуем с Лора от конна база Тракиец за проведеното вече последните 4-5 дена традиционен балкански турнир по конен спорт в конната база. Изобщо очаквайте интересни теми. Естествено, очакваме и вие да бъдете активни, за да поговорим с кое повече имаме повод да си гордеем последните няколко дни с успехите на Цветана Перонкова или с националния отбор по футбол. Така че всеки момент дори очаквам и тренерът на Марица, на децата, които са тренират Марица, частния клуб на Марица. Той ще обясни точно каква е схемата. Георги Ставрев. Докато обаче звъни Георги Ставрев и колегите подготвят репортажа с детския турнир, който се проведе в обзор, да попитам колегата въпроса, който го чакам всеки момент да бъде обявен. Тенис или футбол? Така е, много емоции последно време ни донесоха тези два спорта. Еми, аз мога да отида по средата и тенис и футбол. Или пък футбол с тенис топка. Футбол, да. С тенис топка. Ами, това, което направи, както ти да каза Цвети Перонкова, не се е уникално след 3 години да се върнеш на корта и да мачкаш наред. Сашо, само една скоба. 8 жени от в този турнир и поставени и непоставени са майки, които са върнали от корта. Аз ще питам и са върнали на този турнир. Ще попитам и Георги Чочев, като се включим с него. Нивото на тениса ли падна? Защото това са върнато означава, че те имат мотивация за върнат, защото виждат, че световният тенис няма ги тези имена, които са при мъжете. Аз веднага в същото време приключвах да гледам мъжкия мач на Доминик Тим с един канадец, с лъжицко име. Скука. Не, скука, напротив, друг спорт. А нашия, като включа на женския тенис, просто все едно не е същия спорт. Не мога да разбера дали Цвети наистина Цветана Перонкова показва нещо уникално. Днес имаше интервю на колегите на BTV с нея. Показва нещо, което ние като не специалисти, като фенове на този спорт, не може да забележим и наистина тя има някакво уникално присъствие. Или просто нивото на женския тенис е паднал много? Аз просто мисля, че тя е талант. В мачовете, които така гледахме, тя показа най-силните си страни, които ги имаше и преди майчеството. Става просто този прословут неен бекхенд, за тая воля да се бори до край, да отстоява така позицията си на корта. Това нещо го има. Ти спомена за 7-8 жени, които така се връщали след майчинство, но ми се струва, че май Цвети е единствената, която връщайки се започва с триумф. Не е същата Сирена. Беше, мисля, че е дори една купа вече. Там вече нещата са, там на по-друго равнище. На по-друго равнище са. Така че наистина Цвети мисля, че прослави българския тенис и българския спорт, защото беше позабравен малко нашия тенис, тъй като Григор, знаете, малко лакатуш и ту редува ту победите с загуби. Като каза Григор, имаше едно предложение в Фейсбук пространството да пуснат Цветана Перонкова на място на Делев, да играе за национален отбор. Що се нася до футбола и там се прославихме. Аз не си спомням така в последните 10 години национален отбор, който два поредни мача да е така губил по един и същи начин с гол в левашки, по един и същи левашки начин. В последната минута. Което означава, че нещо не е свършено както трябва в така подготвителния етап на тези мачове. Най-вече във втория мач, като се очакваше, че Уелс ще играят по този начин с безконечни така центрирания, макар че те бяха свалили топката, но и ги имаше тези центрирания от време на време. Аз леко не съм съгласен с тебе. Отбора изглеждаше добре, приятно. Георги Дерминджиев положил някакви усилия, но това е въпрос на психика.
И пак излиза на преден план въпроса за психолог във всеки отбор. Аз не дам национална отбора, защото тези две момичета, които бяха тук на гости, по едно време бяха в национална отбора, когато старши тренер и менеджер беше и Петър Купчев. После не знам тяхната съдба, като че ли според мен ти го очакваш вече първия път. Нали, какво беше? Грешат един път умните хора, втори път глупаците. Тоест трябва да има някаква психическа мотивация. Иначе отборът така изглежда прилично подреден, но и ни същи грешки, че ли въпрос отбора, малко на психологическа... Моето мнение, това е лично мое мнение, отборът изглежда прилично, защото футболистите са, както се изрази така един колега, материал не е лош. Значи това са хубави футболисти, млади футболисти, които са амбицирани да докажат себе си. Но голяма отбора, няма този стил на игра. Сега това най-лесното във футбола, в съвременния футбол е това да 11 човека отзад да се затвориш и да играеш за хик, защото и двата мача ние определено играхме точно с тази тактика. По този начин трудно можеш да печелиш и винаги рискуваш при един първи по-точен, както и се случи, и по-опасен удар, да загубиш матча и да нямаш възможност вече да се върнеш в матча. Така че има го материала, но все още не са, така да се каже, отбор, няма ви тая сплав. Сплав. Сашо, дай да погледнем на тия два матча от други акценти, като аз ще ги кажа и двата, но ще почнем с теб да коментираме и единия и в другия. Първият акцент, не е ли това... Не използва ли господин Дърмеджиев тези два матча като контролни матчове преди истинските матчове, тъй като всички знаем, че този турнир е просто ала-бала. Това заместиха приятелските матчове, за да може да отборите играят малко по-сериозно, да ни пускат в втори трети състави. И втори аспект, да погледнем на тези футболисти пловското присъствие. От това студио колко пъти е говорено за Карагерен и най-вече за Митко Илиев. Тошко Неделев и двата матча, по всеобщо мнение, един от най-добрите в матча. Дай да погледнем първо това. Добре, загубили сме, направили сме хикс. Не трябва ли от тези два мача господин Дермеджиев да изведе поуките, за да може да, тези, когато дойдат мачовете с Унгария, дай Боже, и с Исландия, ако победим, те да бъдат да са изиграли ролята вече на приятелски мачове, в които той вече се е направил мнение, защото направи 4 промени между първи и втори мач. Кой какъв футболист, за кой по-става, кой не става, какви са грешките да се избегнат. И вече после да поговорим за пловското присъствие в двата мача. Ами, няма проблем, ще поговорим. Ние обаче не сме Германия. Ето онзи ден Германия направи с Хикс с Швейцария. Беше 6 човека, които играят в Варимел. Да. Германия, да, това може да си го позволи, защото това е Германия. Всички знаем, че да, те са експериментирали, нови момчета и така нататък. При това играха много, много хубаво, много прилично. Аз го наблюдах целия матч. Но ние сме България. Ние не можем да пропускаме един турнир, защото ще бъдем, така да се каже, на бойна нога в следващия турнир. Не, те мачове са в тези, в тези, да, тези мачове говорят за това, че Лига Европа и съответно Лига на нациите и съответно другото е другият мач с Унгария и евентуално, дай Боже, с Исландия. Те са евроквалификации за европейско първенство. Ние трябва да играем навсякъде, както се казва, на макс, за може този отбор да расте, тези момчета да растат, да добиват самочувствие. Що се нася до тези промени, които господин Георги Дърмеджиев направи между първи и втори матч, аз мисля, че той не че чак толкова много гореше от желание да ги направи. Нали, това не са някакви тактически промени. Те са наложителни. Самите футболисти казаха някои от тях в интервюто след матча, че и усеща една физическа умора, не са така физически пълноценни. Контузени футболисти има също така. Така че тези промени, които той направи, не са чак толкова, пак казвам, продиктувани от някаква такава тактически съображения. Що се нася до пловдивското трио, Неделев, Митко Илиев, Карагерен, нека прибавим тук, разбира се, и Кристиян Димитров. Аз мисля, че и отдавна съм го казал и наскоро го написах това в един частен там сайт, че без звездите на пловдивските отбори, тогава, когато в пловдивските отбори има звезди, националният отбор няма как да мине. Ето Тошко Неделев беше човек, който със своето гениално хрумване в първия матч осигури, така да се каже, точката. Във втория матч се появиха
така някои мнения на, бих казал, недоброжелатели. Ето, пуснаха го Митко Илиев, какво направи? Да, но те го пуснаха 15 минути. Не само това, ние говорим от 8 месеца, още при стария тренер Петър Хубчев, когато той беше във върхова форма и когато нормално е на тия години. Той сега отново е във върхова форма, но за 15 минути няма как да се адаптира. Още повече това му са първите, така се каже, официални 15 минути. Тръпката е съвсем друга, така че ние не можем да очакваме от него. Айде да не забравяме, че на всички пловдивски футболисти от отбора на Локомотив в главата им предстоящия матч с Тотнам, предстоящото гостуване в Разград срещу Лудогорец. Така това че това малко се... или много катапуса за 15 минути, ти няма как да се разгърнеш мисълта ти за предстоящи матчи. Те психически са обременени, но пък да видим играта на другия Карагерен. Значи той играе изключително сполучливо, това, което много близо беше до играта си в Локомотив, покриваше страшно много дясната зона, помагаше на защитата, включваше се напред. Даже имаше една блестяща комбинация между него и отново Тошко Неделев, в която той се засуети и така не можа да намери най-вярното продължение. Но ако тези тримата играят отпред, аз съм убеден, че атаката на националния отбор ще бъде силна, непредсказуема, защото и Тошко Неделев и Митко Илиев винаги могат да измислят, както казваше треньора на Митко Илиев Бруно Крапович, винаги може да измисли нещо, както и Тошко Неделев може да измисли нещо, което да постави в шах противника и съответно да донесе успех и голова ситуация. Дай Боже, и така гол. Така че господин Дерменджиев трябва със все по-така голямо доверие да се отнася към пловдивските звезди и да им дава възможност да се наложат в този национален отбор. Виждам, че той волю-неволю така започна да залага на Кристиян Димитров, макар че така от тези два мача леко играта на Кристиян Димитров беше и на приливи, и на отливи. Имаше и някои грешки. Особено във втория мач срещу Уелс имаше едно отиграване там с глава, което можеше да коства и гол. Но пък имаше и ситуация, в която той се намесваше. Проблема е, че Кристиян Димитров като че ли няма в момента точно установен партньор в центъра на защитата и това го разсейва, води до една такава несигурност. Но като цяло, пак казвам, този национален отбор има големи така възможности и за да завърши за пловдивското участие този национален отбор, мисля, че господин Дерменджиев несправедливо и в двата мача закотви на пейката вратаря на Локомотив Пловдив Мартин Луков. Защото и двата мача, и двата гола по един и същи идентичен начин, ниско-долу в левия ъгъл, а ние с теб сме свидетели какви плонжови, какви топки вади Мартин Луков. Сашо, дори да не разглеждаме под лупа представянето на двамата вратари, задължително пускаш и другия, който е на топ ниво, за да му задържиш интереса и да го покажеш и него. Да има конкуренция. Да, да има конкуренция. Дори да Георгиев да беше се представил на прилично равнище първия матч, дори да ни гледаме под лупа неговото представянето, неговите грешки, пусни Мартин Луков. Нека да видят, че хората си го взели този вратар и във форма, поддържа му интереса жив за следващата повиквателна. Ти като го викнеш следващия път, той знае, че пак ще стои на пейката. Каква мотивация има Мартин Луков за следващия матч? За мен това наистина е голям пропуск. От това, което си говорим, нашите зрители явно усещат, че има някои трески за дялане. Една така много едра треска се оказва Сисиньо, който аз поне не видях с какво толкова допринесе за... Той по принцип в момента не е във върхова форма в Лудогорец. Но не видях нещо кой знае колко запомнящо се в представянето му с националната фанелка. Може би Дерменджиев тук беше притиснат и от факта, че има, пак казвам, контузени футболисти в защитата, и Васил Божиков, и Петър Занев се контузи, та наложи в центъра да мине Антон Недялков. Това са вече рокади, които наистина неизбежно се отразяват на силата и мощта на националния отбор. Така че има много неща, които трябва да се премислят. Тук трябва да кажем няколко думички и за други големи имена, които отсъстваха. Говорим за примерно Мартин Минчев от Черноморе, сега състезаващ се вече в чужбина, който също... Спарта Прага, който също има отбор, който е големи... Имах преди състезава се в чужбина, не за чужд отбор,
национален. А той що го нямаше между другото, аз вижте бях го случил за матча. Доколкото разбрах, някаква контузия. Също важи и за Кирил Деспалдов, който също е, също е контузен и който също има... ние си спомняме така в последните матчове от миналата година, как имаше вече оформено някакво взаимодействие между него и Тошко Неделев. Така че това са едни скрити резерви. Дай Боже всичките войни, така да се каже, да бъдат на бойна нога за матч с Унгария. Но това, което аз наблюдавах така по телевизията, матч на унгарците с Русия, трябва да кажа, че нашия отбор трябва да е максимално мобилизиран, трябва да е психически много добре подготвен, физически също така, тактически, защото унгарците наистина започнаха малко несполучливо. Но, до едно време. Но в един момент започнаха да играят много сполучливо, с много хубави, много остри атаки отпред, вкараха два гола и ми се струва, че ако имаха малко повече време, 10-15 минути до края на матча, можеха и да направят нещо повече, защото очевидно руският национален отбор беше в някакъв ступор, просто престанаха да играят и да показват това, което показаха през първото полувреме. А ти смяташ ли, че с Деспалдов и с Мартин Минчев в национална отбор нещо, тази бях забрал тия две имена, вторачени в това, което нали, коментатора каза, пък и състава, който има, национална отбор ще изглежда по-различно, по-нападателно. А, чакай сега да видим дали не е някой от хората, с които ми говорят. Ало, здравейте! Ало! Ще прекъсна малко футболния ви анализ, Живко Желев съм. Понеже започнахте в началото на предаването с Цветана Пиронкова. Цветана Пиронкова по някакво стечение на обстоятелства и станах класен, когато беше на 12 години. Повтарям, на 12 години. Цветана тежеше сигурно 35-38 кг на тая възраст. Цветана Пиронкова през първия и втория срок в 6-ти клас, в часовете по история, колегата Первазов знае, че след всеки урок има по няколко зададени въпроси. Аз практикувах от зададените след урока въпроси учениците да ми пишат домашни. Цветана Пиронкова ми донесе за първия срок 4 домашни и за втория срок 4 домашни по на 3 или 4 машинописни такива карирани листове, голям формат А4, и има общо 7 шестици в 6-ти клас часовете по история за 6-ти клас. Ето това е човек, който не само е спортист, но и обича учението. Ето такива трябва да бъдат всички български спортисти. За съжаление обаче не са. Покойният Теко ми го доказваше година и половина в часовете по естетика и поетика. Приятен ден. Аз ще да питам нещо, Живко Желев, ама той забърза да забърза. Аз искам това, което колегата каза, само мога да добавя, че наистина в 6-ти клас историята е много трудна. Това е един от най-трудните така, материали по история, с много фактология, много години, много имена. Това е Цеци. Тя си е характер. Чакай, че понеже нали, чакаме оговорка на някои хора, да видим дали някой от тях звъни. Ало, здравейте, добър ден! Добър ден! Здравейте! Господин Ставрев, вие ли сте? Да. Здравейте, чакаме да... Колеги, ако обичате, стартирайте видеото с детския турнир по футбол на школата на Марица, тъй като треньора на детския отбор на Марица се обажда. Господин Ставрев, първо здравейте, благодаря ви, че се включих в нашето предаване. Кажете ми много ви моля, от кога съществува този отбор, къде тренира, кой набор деца са, как се оправят с материална база, на каква основа е този клуб, само наборите, които ще споделите ли, просто изобщо всичко, което касае вашия отбор и вече ще питам нещо конкретно за турнира, който се проведе. Да, това е това системата. Детският турнир. Другия клип, пуснете, не този, който е с конната база, този, който е с детския турнир. Да, продължете. Да, още веднъж добър ден на вас и на вашата аудитория. Първо да ви се представя, името ми е Георги Ставрев и съм треньор по футбол в школата на футболен клуб Марица. Водя деца в две възрастови групи. Едната е, които са родени 2009 година, а другата групичка ми е деца родени 2012 година.
така ние сме така, подчертано нов клуб, тъй като тренировъчният ни процес се провежда в Марково. И сега в тази връзка искам да, нали, да използвам вашия ефир и трибуна и да благодаря на парк Спас Тел Марково. Които ви предоставят възможност да тренирате там. Да, да, защото тренировъчният ни процес се провежда изцяло там. Ние имаме просто едни прекрасни условия, които са ни създадени и ежедневно тренировъчният ни процес се провежда там. Това другото нещо, което е, да ви кажа, че в момента там използваме игрище, което е, нали, с размери за футбол 7, което е 60 на 40 метра, но в момента се прави голям естествен терен. Вече почти сме на финалната права и очакваме, както аз, така и децата с нетърпение завършиха и да можем да го използваме. Игрището ще е с нови съблекални, с осветление. Въобще ще имаме доста така, неща, яхто, от които ще можем да се възползваме. И още веднъж да благодаря за това, което правят от парк Марко, Само една секунда, господин Ставрев. Колеги, проблеми ли има с видеото? Стартираме да може да пуснем видеото за децата, тъй като в момента не го виждам. Господин Ставрев, преди да ми разкажете за този турнир, който имаме кадри, който за съжаление всеки момент ще тръгнат по нашата телевизия, как набирате кадри, как намирате деца, които да тренират при вас? Ами сега при нас по принцип селекционният процес е постоянно отворен, но при нас нещата стоят така, че не са на базата на текучеството, както е масло вече в момента, тъй като почти всички школи вече залагат на такси, на абсолютно всичко на заплащане. При нас това нещо го няма и поради тази причина залагаме на качеството на децата. По принцип сме отворени винаги, през всеки един период от годината. Нали, дойде ли дете, свържи ли с нас, предоставя му се шанса да покаже добри качества и съответно вече ако заслужи, че има място в отбора, той се преобщава към нас. Това, което искам да отворя като студия и да подчертая, че при нас условията почти без аналог, поем на предвид, не се заплаща такси, всичко се осигурява от нашия клуб, екипировката, от А до Я, в принцип всичко се поема от ръководителите на нашия клуб. Колегата не иска да въпита и ще продължим отново. Слушам, да. Господин Ставрев, здравейте от мен. Понеже говорим за база, предполагам, че голяма част от тези деца са от града от Пловдив. Как се придвижват те до Марково, за да осъществяват с тях този тренировъчен процес? Ами, значи, сега за момента родителите си ги карат с личен транспорт, но по принцип така сме планували най-скорошно време да осигурим това нещо от наша страна, да има транспорт и от определени точки и места, децата да се взимат, карат горе за тренировките, след това да се връщат. Това ви казвам, ние използваме абсолютно всички привилегии, които има горе в хотела, нали, говорим за база, говорим за възстановяване след мачове, нещо, което е рядко срещано в България за деца на тази възраст. Имаме възможност за възстановителни процедури, които при първа възможност винаги ги използваме, така че смятам, че горе-долу услугите не са почти без аналог. А господин Таврев, интересно ми е, защо точно тези набори и те дублират ли с Марица, която, децата, които тренират към футболния клуб на Марица в тази възраст? По принцип, сега нещата с предистория малко, аз бях на друго място треньор на тези деца, но поради една или друга причина с старите ми работодатели, нали, пътчета, така ни се разделиха. И съответно родителите застъпиха за мен и ме последваха и двете гарнитури. Става въпрос някъде за между към 30-35 деца и вече намерихме своето място тук в Марково и просто да ви кажа, много сме доволни, наистина получаваме всичко това, което аз искам като желание, като визия, така че сме задоволени в всяко едно направление. Само една секунда, господин Таврев. Колеги, проблеми ли има с видеото, което е с футболния турнир, да го пусне? Давай, Чили! Чили! Ассас! Айде! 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 Айде!
Айде, Тор, Тор, ти ги там! Айде, шути, шлека! И девета година взеха участие 6 отбора, като там играхме на принципа всеки срещу всеки и с оглед на резултатите, които се получиха и крайното класиране, ние финиширахме на първо място, поздравихме се с златните отличия и купата, като за финал така показателите ни бяха 4 победи и една загуба, която допуснахме, но децата се представиха много силно. Още като цяло организацията на турнира беше много добра и се получи едно много ползотворно участие. Колегата иска да въпита нещо преди аз да въпитам. Отново въпрос от мен. Бил съм на такива детски турнири многократно. Спомня се един турнир в Благоевград, където свириха съди от Северна Македония и трябва да ви кажа, че съдийство беше позорно. Имаше скандали, нахлуване на родители на терена и така нататък. Така че ми се ще да кажеш няколко думи за съдийство на турнира, как беше то, беше ли в унисон с малките спортисти? Но много накратко, ако може само. Да, за съжаление, вижте, тези неща са съпътстващи, негативите ги има почти на всеки един турнир и от съдийско естество, но това е под наместа на родителите. Смятам, че тук вече трябва да се обърне по-голямо внимание на родителския фактор. Но, какво да ви кажа, съдийството за мен е от второстепенно значение. Ако децата играят и добре и всичко е окей, наред, това нещо няма да има такъв, няма да даде такова лошо отражение върху представянето на отбора. Да, това са малки, крехки деца, психиката им е, много ранима и ако тръгне да се спири с някакво предубеждение, те го изживяват много тежко, но аз смятам, че сега на това наше участие нещата бяха приемливи и имаше матча. Господин Ставрев, два въпроса с кратки отговори ще ви помоля. Как може да ви открие човек, ако иска да заведе детето при вас и какво ви очаква в скорошно време като турнир, като участие? Много накратко. Сега първо като скорошно участие в турнири, от тази седмица подновяваме участието към първенството към Българския футболен съюз. С 2009 година започваме формат футбол 9 играем. С 2012 година ще участваме в формат футбол 5. Относно за нас, за свръзката, може да при интерес да оставите моя личен телефон, да ви го дам, ако има желащи родители да ме потърсят, това е начина. Добре, аз го имам, няколко иска да потърси телевизията и да свържиш с вас чрез мене. Добре, страхотно, много ви благодаря и знаете, че винаги сте поканен тук, тъй като това, което правите и вие, и човека, който стои зад вас, и базата, която има там, трябва да се дава повече гласност за тези неща. Благодаря ви още един път. Благодаря, много хубав ден. И на вас. Ми това е, като работи правилно децата, като има хубава база, нещата се случват. Да. Нещата просто трябва да... Базата там наистина е уникална в СПА хотел Марково. Вярно е, че тревата, ако не се лъжа, е изкуствена. Изкуствена, да. Но пък на този етап това е допустимо. Както каза и техният тренер, вероятно новото игрище, голямото игрище, то ще бъде с естествен терен, така че тези неща ще могат да се... Добре, там където играят повече завтраки, не е ли на изкуствени там? И там е изкуствено, но доколкото знам и там се строи или вече, може би вече и пред завършване, голям терен с така естествена трева, естествена тревна покривка, тъй като вече при футбол 11 те трябва да привикват да играят на естествен терен, защото това ги чака. Още повече пък, че изкуствена трева си има своите... Предимствено и някои недостатъци. Не, аз си пъто гледам точка на това, но... че когато тук на този терен или играят... Така се прави. Така се прави с много така хъс, с много амбиция, с много желание. Виждаме, то се личи. Ние лично тет не го познаваме, господин Георги Стоев, но... Ставре, да. Но по начина, по който той говори, се вижда, че говори с много любов, с така една амбициозност, самия той да се докаже, децата да се докажат и така се върви. Както се вижда, ние преди малко го засегнахме този момент, имаме добри футболисти, не можем да кажем, че българския футбол няма футболисти, просто трябва наистина методиката и организацията. Алло, здравейте! Алло, здравейте! Господин Чочев, здравейте! Из вас имахме оговорка, се чуем. Благодаря ви, че намерихте време да се чуем, тъй като последно време сте много ангажиран, пък и това, което правите заедно с Старо Клима е нещо страхотно. Преди малко говорихме за
детски отбор на Марица, сега се включите вие, което е страхотно, но повода, нали, естествено да ви потърси, вие ще се върнете от турнир от Марабея, доколкото знам, другата седмица, и вече ще поговорим за подготвителния турнир, всичко, което правите там, защото тези неща, които вие правите, които правят горе в СПА хотел Марица на тема футбол, детски футбол, са страхотни и трябва да се дава повече отзвук. Сега да поговорим за Цветана Пиронкова. Затова иска да ви потърся. Във връзка с турнира за ТОС, който беше Йордан Костадинов на телефона. Така ли? Ей, ще чакам и да се обади Жоро. Ей, ми добре, съжалявам. Добре, значи това е друг човек, с който имаме какво да се чуем. Господин Костадинов, здравейте. Да ни кажете повече за турнира, в който се проведе този уикенд в чест на колко ТОС. Колко отбора бяха в организацията? Всичко, което е по организацията. Вашия отбор, вие капитан на отбор Любекс, доколкото знам, ми каза колегата. Да, добре. Значи, уважаеми зрители, това не е Георги Джочев, това е Йордан Костадинов, тъй като имахме оговорки с двамата да се чуем. Кажете ни всичко за турнира, кой даде идеята, организацията каква беше, колко отбора се включиха и за финалния матч, в който вие победихте. Здравейте първо на вас и на вашите зрители. Относно турнира, който се проведе на 5 септември на Младежкия център, момчетата от Ултра са организатори. Аз съм просто един участник и капитан на отбор Любекс. Събрахме момчета за каузата за благотворителния турнир на Тоско. Всички с идеята, но всички са на стартат си Боцев Плодив. Може би 99% от отбора, да не кажа на 100, всички познаха Тоско. И тази кауза ни обедини. 32 отбора се включиха в надпреварата. Доста интересни мачове се получиха. Голямо раздаване, с голям хъс, нали, на предела на спорта, така да кажа, мотивация и злоба. Се проверяха срещите, доста интересно. Имаше представени на Бултрас Файт клуба, който също скоро функционира и доста добре се развива. Момчета направиха демонстрация, дърпане на въже. Всичко беше организирано доста добре от организаторите на турнира, съответно, които са от Бултрас момчета. Господин Костадинов, по колко минути бяха полувремената, защото времето беше много тежко, горещо, явно доста мачове се... Полувремената бяха два пъти по 6 минути, защото първо беше доста сгъстен цикъл за футболните срещи, а и времето не позволяваше за дълготрайни полувремена, защото беше доста топ. С кой се срещнахте на финала и го победихте? Разкажете за този мач. И колко мача ви струваше това да стигнете до финала и кой отбор победихте там? Ами, отбора на гражданите победихме на финала. Доста корав отбор, добре сработен. От отборите, които стигнахме до финалната, така да кажа, четворка, полуфинали и финали, бяха доста обиграни. Момчета, които сме играли в футбол, нали, не сме стигнали до професионалния, но са, така да кажа, качества не е лоши за малки врати аматьорски футбол. Да се представим на ниво. Получи са едно добро хубав финал, зрелище и за публиката, и за феновите, и добър завършик на Бултрас турнира. Памет на Тоско. А имаше ли в някои от отборите, понеже вие казахте, играли сте, повечето от вас сте играли в футбол, но не сте стигнали до професионално ниво, имаше ли такива футболисти, бивши от В група, Б група, пловдивски момчета? Как се включиха също така в турнира и футболистите на Ботев? Имаше няколко футболисти, които присъстваха там. Ами да, футболистите на Ботев се отзоваха, подписаха доста картички, беше доста голяма атракция за децата. Получи се, смея да твърда, много добре, като изненада към най-малките Бултрас, така да кажа, подрастващи. Имаше доста голям интерес, както и към прожекциите за филма за Ботев, отделно футболистите. Получи се доста добре организационно. Ние не случайно го направихме и на гребната, за да може по-голяма маса хора да се докоснат, така да кажа, до магията на Ботев Плодив, до Бултрас, до каузата, да разберат повече хора за това какъв човек беше Тоско, колко много хора го уважават. И само по себе си отборите, които се записаха, можеха да бъдат, да ни кажат, двойно и тройно на това, което беше на турнира, но просто в един ден няма как чисто организационно. Господин Костинов, ще прекъсна, тъй като разговора вече стана над 5 минути. Какво в този турнир показа на бъдещите фенови, на сегашните фенови на Ботев Пловдив, да покаже, че това, което се случи с Тоско, не бива в никакъв случай това да се случва?
С какво успяха с присъствието на отборите и на футболистите? Вие разказвате как е преминал турнира, което е страхотно. Нали, комплименти за бутърсите, за всички отбори, които участвате. Обаче, възпитателният ефект, къде е това повече да не се повтаря и да няма повече турнира? Ефектът е, че спорта възпитава и надгражда и всичко трябва да се остане на терена и на трибуните. Да не се пренася извън стадиона. И аз имам един последен въпрос към вас. Как вашият отбор се включи в този търг, който предстои сега тази събота в Коматево от 17 часа на базата? Търг в така, благотворителен търг в чест на така, тази инициатива Всички за Ангел. Заедно за Ангел. Заедно за Ангел, да. Ние от студиото... Към всички, както фенове, така бизнес и всеки, който както може да прецени да се включи и в търга, отделно и в сайтовете в интернет са посочени банкови сметки. Ние ще се включим и в търга, ще участваме, ще наддаваме, както сме предоставили и част от наградите, които спечелихме на Бултрас турнира. Точно. Точно това имахме предвид. Ще една част от тях, за да участват в търга, за да може да остане, така да кажа, спомен за някой Бултрас, който не можа или да участва в финалните срещи. Господин Костадинов, накрая само, има ли видеоматериал от този турнир, да може някой път да го излъчи в наша телевизия? И втория въпрос е, от кого зависи този турнир да стане традиционен? Ами, турнира изцяло да стане традиционен, за момента смятам, че е обсъждано, нали, но няма яснота на 100%, изцяло от организацията на Бултрас. Относно видеоматериал, не мога да се ангажирам с точен отговор. Снимков има, но видеоматериал не съм запознат. Да, добре, окей. Страхотно, много ви благодаря и успех във всички каузи, които правите. Само да споделя, уважаемите зрители, тъй като Даниел Ергелски се свърза с тебе, значи все още, за съжаление, нямаме отговор от господин Валю Михов за фанелката на Бербатов, която ще бъде представена на търга, така че нямаме намерение да се молим на никого, нито се обаждаме втори път. Ако господин Михов знае ми координатите, гледа или някой му предаде, той е поел ангажимент, каза, че трябва да я потърси. Не го познаваме, господин Михов, той е джентълмен и мисля, че ще удържи на думата си. Но дори да не стане, да спомени още един път за търга, къде ще бъде, в колко часа. Значи търга ще бъде с начален час 17 часа, ако не се лъжа. Поне такива са уточнения с господин Аргелашки, който беше миналата седмица тук при нас за студиото и един от организаторите на този търг. И това ще бъде в залата за поне да първо четене, вероятно там ще бъде, в залата за пресконференции в базата на Ботев в квартал Коматево. В събота от 17 часа. И може би продукти, както той спомня, тук ще бъдат онлайн, да, предварително. Да, може би тук леко така, не е подбрано както трябва часа, защото матча на Ботев е с Царско село е в петък, предишния ден от 21 часа, така че този търг може да се разиграе в петъка, да речем. За... Нали така говорихме с него, но да, явно, се явно има идея. Някаква техническа... Нещо има някакъв проблем. Защото все пак хората ще дойдат и на матч, трябваше да се да използват това. Да, хората ще дойдат по-рано, да участват колко се може от тях в търга, да има повече публика и съответно вече пък след това да се продължи по естествен път нещата да се влеят в футболната среща между Ботев и Царско село. Но и така е добре. Що се нася до фанелката на Бербатов, която обещал господин Михов, аз мисля, че той ще удържи на думата си. Известен е в българската общественост като човек джентълмен. Ще те прекъсна, тъй като имаме оговорка, още давам човека да се обадят. Ало, здравейте! Здравейте! Жоро, ти ли си? Да. Объркахте с един друг зрител, така че вече се радвам, че си ти, че направих един монолог, който няма да го повтарям пак, тъй като не знаех, че ти се обаждаш. Да поговорим за представенето, страхотното представене на Цветана Пиронкова, наричана от всички Галино цвете, защото нашите българи като печелят така големи турнири, участия, почвам и цвети, Гришо, Мачка и това, но аз не съм привърженик на фамилиарни с големите спортисти, обаче да спестим време и да започнем от там. Грандиозен успех на Цветана Пиронкова или нивото в женския тенис, имайки предвид, че само тази година се върнали 8 създателки от майчинство, е паднало толкова ниско, че майки, които се връщат, жени, тенисисти, които се връщат от майчинство, виждат, че нивото не е голямо и те могат да се върнат спокойно и да покажат класата, която са демонстрирали и преди това. Здравейте, първо от мен, вашите зрители. Не, в никакъв случай не мога да подценя успеха на Цвета Пиронкова с това, че нивото е по-слабо. Все пак всички са тренирали на равни начала, определено в тези тежки времена, които изживяхме всички. Всички имахме един равен старт. Въпросът е бил кой как се е подготвил и каква е била неговата мотивация.
факт е, че за мен, така мога да кажа, че със Цеци се познаваме от деца, следя нейното развитие и мога да кажа, че нивото и на тенис в момента може би е и по-добро от това, което беше в пиковите и дни, дори в финалите на полуфинала на Уимбълдън. А как се получава това нещо? Това е много странно, което казваш. На какво се дължи това нещо? Тази странна, това странно надграждане, тъй като, нали, връщайки си от майчество, би било нормално да се вижда едно лек спад във формата на даден спортист. Значи всеки човек ще изложи, включително и аз, ако кажем, че очаквахме чак толкова грандиозен успех, очаквахме, тъй като Цветана е невероятно сад спортист, за мен това е олицетворението на една невероятна жена и просто ние трябва да сваляме шапки и да се прекланяме пред нейните успехи. Нямаме идея дали самото и дете е мотивирало, дали не знам какви цели тя е поставила, но факт е, че тениса, който играе, особено в първите три кръга, а и с нощния и матч, за мен, като човек, който се занимава професионално с тази дейност, буквално тя тактически играе, всеки матч едно пише книга. Изключително правилно, от началото на матча до края на матча, тя си поставя един тактически план и за част от секундата не се отклонява от него и за мен това е носи огромният успех. А Жоро, ако погледнем чисто на спорта като спорта, не фенски, има ли реално тя шанс срещу Серина Уилямс или просто матч, както има така в един жаргонен лав, нали, матч като матч ще ни предсказуем или наистина се започваме така от едни големи проценти в полза на Серена Уилямс? В момента в сегашното състояние на двете създателки. За хората, които съдат тениса, не е лъжа, че Серина в последните няколко месеца и преди пандемията и след започването изигра няколко турнири и тениса и не е на това ниво, което познаваме, защото за мен тя е от действащите играчи, най-великият играч, определено тя е велик шампион. И може налудничево да прозвуча, но за мен конкретно в този матч, не знам физическото състояние на Цветана какво ще, за мен от това ще зависи всичко в матча. Но буквално за мен матчът е 50 на 50. Значи, от това, което чувам от тебе като специалист, тъй като аз имам доверие, тъй като ти следиш развитието и на млади спортисти, познаваш свет и от малка и така нататък, значи очаквам на много интересен матч от това, което чувам от тебе. Пак казвам, изключително важно е, не знам физическото състояние. Вчера видях отново, че беше превъргала петрото си, но тя показваше колкото напълваше матча към края си, тя показваше по-високо и по-високо ниво. Дали го изкарваше, така жаргонно, на мускули или на някакво вдъхновение, но определено играеше изключително стабилно, изключително правилно. Не случайно подобри една статистика, която, ако не бъркам, дори подобри рекорд на Федерер, Надал, Джокович, Серина Уилямс. До трети кръг не беше направила нито една двойна грешка. Жоро, не ми говори за мъжки тенис, защото като включих на следващия канал да гледам Доминик Тим, имах чувство, че друг вид спорт гледам. Значи жените играят толкова мудно и толкова толкова много грешки, че от време на време, ако не беше Цвети Пиронков, сигурно ще се спра да гледам женския матч. Много различен тенис играят, Жоро. Извинявай, просто тенис е като все едно различен спорт. Жените играят толкова мудно и с толкова много грешки и толкова малко рискуват и толкова малко са при тях изпълненията, че нека да подобри Цвети рекорда, нека да, да стане и титла да спечели. Обаче два различни спорта са женски и мъжки тенис. Лига на футбол и гледаме мъжки отбор на Реал Мадрид и женски отбор на Реал Мадрид. Нещо иска да пита Сашо и аз ще преслуша два въпроса от мене. Жоро, здравей от мен. Може би аз отнемам въпрос на колегата. Нещо да кажеш за дисквалификацията на Джокович. Ама той ми отне Сашо вчерашката на торта. За мен това е... Янки ти показаха за пореден път, че са безкомпромисни и са най-справедливите хора в света. Виж, аз гледах матча по телевизия. И аз го гледах. Станах изключително учуден. Монетата има винаги две страни. Тук, за мен, като организатори, взеха правилното решение. И казвам защо. За мен бе правилното решение. За мен Джокович не действаше умишлено. Той не искаше да оцели съдията. Просто изпрати една топка назад, като за негов много лош късмет и за лош късмет на всички фенове по света, тя отиде конкретно в лайнсмена. Но те взеха адекватно решение, тъй като показаха на младото поколение, че в този спорт има правила. И ти не можеш да ги пренебрегваш. Ако те бяха разрешили матча да продължи, много от младите играчи сяха да изкопират това негово действие и дори да действат по-зле. А сега всички млади играчи говорят именно точно за това. Следа и форумите в интернет, че в тениса има правила и всеки трябва да ги спазва. Може ли да коригирам малко?
Първо, спорта не е монета. Там няма две монети, има само една правила и пак правила. Второто, което е, ако матчът беше продължил, гарантирам ти на 99%, че Аугуста ли как беше противника му? Да. Да, ще се откаже той. Нямаше да продължи матча. Значи тая несправедливост и това толериране на големите заради Джокович и заради Надал включиха таймер при изпълнението на сервисите. Тия двамата дразнат целият тенис елит. Те не са никакво подражание на никой. Но ето показа, че да. Няма двоен аршин. Еми естествено, така трябва да бъде. Значи няма две монети. Нарушил си правилата, те му се обясняват много. Казваш му, човек, ти напускаш, точка по въпроса. Те обяснения, тези разговори, които издадоха в последствие с субтитри на разговора, на диалога, който се води на корта, абсолютно излишни. Не, ти... Да, вижте, има в тениса има един кодекс, както мисля, че Макенроу беше казал, за съжаление, кодекс на тенис трябва да бъде променен, защото има прекалено много надписи с малък шрифт. Uh-huh. Турнирният директор може да прецени дали с действията на състезателя са били целенасочени или са случили без той да го желая. И тогава той може да вземе решение какво да бъде наказанието. Около 20 по-късно в щатите имаше турнир за мъже. Просто ми бяга от главата, кое от имената. Някои от известните също искаше да подаде топка, не успя и оцели оператора с камера. В оператора, който заснемаше. Да, а Надал пък... Прекратиха матча, матчът прекрати за 15 минути и в крайна сметка прецениха, че действията му не са били нарочно и матчът продължи. Но тук много важно беше пример, както ти казваш, аз те подкрепям с двете ръце, без съм треньор по тенис, защото всички гледат звездите, гледат по тях и виждат, че няма, всички ще бъдат безкомпромисни, когато дори и неволно. Ти не можеш да очакваш нещо, когато е удръж тая топка. Ми хвърли на земята, тя няма да отиде при никой. Точно така. За това казваш, че за мен, колкото е да наистина несправедливо за световния тенис, че е толкова голямо име е дисквалифицирано, за мен това ще е поука и за самия него, защото ето нещо, което той ще научи. Световният номер едно има какво да научи. Сега да се върнем малко към Цвети Пиронкова и после ще завършим само с турнира, който предстои, защото това, което вие правите заедно с собственица на Таро Клима е страхотно и аз не знам защо толкова малко се говори, няма видеоклипове, няма някой, който въследи постоянно по всички турнири, които ходите поне в България, тъй като аз смятам, че базата, която притежавате там и това, което вършите е на страхотно ниво. За Пиронкова да те питам нещо. Тази марка, с която тя излезе, нейната собствена марка ли е? Преди няколко години, мисля, че последната преди около 4 години тя направи тази марка за дрехи. Доколкото разбирам, в момента в трите години, в които тя не се състезаваше, освен в мачество, тя развиваше отново този си бизнес. Пожелавам ми успех и се надявам, че особено след този инфурор много хора ще започнат да купуват нейния бранд и подкарям всички поне българи да си купат поне по една тениска от нейния. А добре, защо нямаше треньор в ложата, беше брат там? Тя кой е треньор в момента на Цвети Пиронкова? Няма, тя няма треньор. Няма треньор? Няма дълги години, работи с баща си, в момента пътува с брат си, често пътува и с съпруга си. Ясно. Тази странна балканска кулминация, ако вземи да изпечели US Open, трябва да ти кажа, че ще спра да гледам тенис, защото ще бъде велико, ще бъде нещо невероятно. А между другото... Open за мен ще бъде нещо по-добро от това американско, лято 94. Абсолютно, защото индивидуален спорт зависи само от тебе. И за последно истина да ти помоля нещо. Доктор Крумов не може да ни помогне. Помоги ни ти да докараме това страхотно момиче в нашето студио. Хората искат да я видят. Тя от скромност дори и емоции не изразява. Аз не мога да разбера това обича как един път не се зарадва истински, не се ядоса. Много скрита така в емоциите в това, което изпитва. Виж, Цветана наистина, ти имам така казах, честа да я познавам. Дори вие бяхте преди 3 години на една европейска купа, която организирахме в Атало Клима. Аз лично я бях поканил тя да бъде като главен патрон на турнира, да открие турнири. Тя беше там, да. Всички деца. Тя беше там и не ми отказа. Само което означава какво голямо име и човек. И тя е изключително скромен човек. Тя не е от хората, които обича да е на показност. Доколкото знам от самата нея, дори бяга от интервюта и от журналисти. Живее в един свят, който може би и помага. Господин Чочев, ние сме Пловдивска телевизия. Това е Пловдив, единствената спортна телевизия с директен ефир. Тя, ако дойде, няма дойде нито заради вас, нито заради нас. Тя ще дойде заради пловдивчани. Ние тук каним и скромни хора, не само. Когато си велик и си голям в нещо, което правиш, ти си велики в поведението извън корта или извън стадиона. Никой не иска да се затича с брошка, че Цвети Пиронкова ще дойде и ще уважи пловдивчани. Хора идват от всякъде. Хубаво е и тя да направи някакви усилия, поне да дойде да уважи хората, които живеят в този град, тъй като тя винаги се гордее, че е българка и че е пловдивчанка. Така е.
Да. И всички трябва да сме горди, че сме повлечени, защото твърда, че ние сме най-спортна игра на България. Добре, благодаря ти, Жоро. Като се върнеш от Марбея, ще разкажеш за турнира и време вече да дойдеш, защото страшно много събития има около вашия клуб, за да разкажеш и да пуснем малко видео, материали и да поговорим вече наживо в студиото. Благодаря ти още един път. И успех, и успех на всички момичета. Знам, че и друга цена заминават в Марбея. Да, да. Добре. Окей, Жоро, благодаря ти още един път. Да. Обаче критериите са двойни. Той, Жоро, разказа за видеообмена, който върви в интернет, за този случай с оператора, който също беше ударен, но матчът продължи. Друг един случай беше показан с... Ще прекъсна 5 минути и ми. Нека да документираме само набързо кадрите с конната езда и ще завършим с това, което ти искаш. Кажеш, колеги, пуснете, ако обичате кадрите с конната езда от турнира, който се проведе. Колеги, продължете, ако обичате бяхме видеото. Бяхме домакини на международно състезание, което беше организирано изцяло от нас. Втората седмица бяхме домакини на състезание Балканска купа по прескачане на препятствия. Участие взеха 4-5 държави, 5 балкански държави. Имахме гости от Турция, от Румъния, от Полша също така. Състезанието премина доста емоционално. Искаме да поздравим и да кажем колко сме горди с нашите треньори и състезатели тук в Скомна база Тракиец. Мирослав Илиев, който взе 5-то място в Гран Прито при международното състезание, и Андрей Гочев, който участва с Скомна Луфина и взе 3-то място в Гран Прито. Който е бил наш гост тук. Две момичета ми са в събота, аз понеже бях, ми направиха впечатление. Едното момиче, което спечели турнира, който е бронзова купа ли как се води, и в неделя видях по... Моля? Да, по мена, който сте пуснали, видях за Александра Арабаджиева. Нещо да ни кажеш за двете момичета. Сега в момента едното момиче го гледаме от събота. Не знам, с ком Виктор, но забравих името на момичето. Ако го имаш пред теб. Александра Арабаджиева, в последния ден тя взе златния медал при жените с кон Казино Роял. Ами състезанието беше доста оспорвано, но дамата си извоюва златния медал. Лора, понеже много хора се включиха днес с предварителна оговорка, само с една дума, кое е следващото състезание, което предстои на конна база Тракиец при вас? Следващото състезание, което се състои при нас, това е Купа България. То ще започне от 23 октомври и завършва на 25, така че ще ви очакваме всички гости, зрители, заповядайте. Окей, благодаря ти много, Лора, и успехи на вас и на цялата база. Саш, с една дума само, защото приключваме и колегата вече е тук. Аз искам просто да кажа, че подобен случай имаше с Рафаел Надал, който за тениса удари едно от момчета, с които връщат топките, и то доста така целенасочено го удари, но отиде, засмявам се, погали го и матчът продължи. Така че критериите, има си правила, но винаги правилата са едно, важно е отношението. Да, но ще стане супер скандал, защото ако беше изядал противника и ни беше доиграл, как ще чувства следващия матч? Както аз подкрепям решението на организаторите на турнира, както и ти, разбира се, така се прави. Само да спомнем, че матчът на Цвети Перонкова е утре, няма още начален час, всички българи пред екрана, както 94-та година Жоро Чочев каза пред екрана, наистина да не убеди този път, настръхвам в момента, като говоря, един ударен спорт, едно момиче, което е плавишчанка, която е българка, която се надяваме, че да, най-после ще дойде в нашето предаване. Видя ли как възстановява тя с ледени вани? Дано ледената вана наистина да я помогне. И да няма контузии, да се представи добре. Това беше от нас, уважаеми зрители, в извънредното предаване, тъй като днес сме вторник. Очаквайте ни отново в четвъртък.